Здравейте на всички и добре дошли в поредното ревю в канала на DesktopBG. Аз съм Перси и нещо ви представя едни много готини слушалки на Razer, а именно Razer Kraken. Линк за тях ще намерите в описанието на видеото, разбира се и в коментарите, а може да си закупите, ако желаете, с промокод Перси. Благодаря ви много, ако го използвате, защото по този начин ми помагате да се развивам. И между другото, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, очаквам ви в коментарите вашето мнение за самото ревю и какво искате да гледате за напред, какво да е следващото ревю. Изберете вие нещо, очаквам ви в коментарите. Razer Kraken, едни така популярни слушалки. Razer като цяло е една много популярна марка. Една марка, която не бих я нарекал лоша, но хора си позволяват да я наричат оверпрайсната, лоша и така нататък. Но в крайна сметка, аз съм преминал през много слушалки, преминал съм през много периферия и разликата между качеството в материалите и качеството на звука примерно се усеща много. Така че не бързите да се изказвате предварително. Изгледайте това ревю и се надявам да ви хареса. На вашето внимание пред нас в момента Razer Kraken. Вижте какво имаме тук. Тук имаме някаква лепенка, не нужда да режеме. Ех, майко! Много деликатско, впечатлен съм още първата секунда. Макар че пак това е лепенка. Имам предвид, не, кой знае какво станало. Така, нека ги отворим винаги. Абсолютно винаги съм се кефил на Razer слушалки, опаковка и дизайн и така нататък. Преди години, като бях малък и си виках, как тия слушалки за 100 000 лева. Всъщност в момента слушалките на намаление на 139 лева, може да пробвате промокод Перси. For gamers, by gamers, браво, браво, харесва ми за момент всичко, как е опаковано, бате и изпипано. Обичам продукти, които са премиум, бате, обичам продукти, които са направени адекватно. Сега няма да го разлепваме и това, от малко са съмачкали, няма да го разлепваме и това, но знаете, абсолютно всички неща на Razer, подписи, модписи и така нататък. Пипам ги, усещам ги много премиум. Нека се пак ги извадим, оп, тук имам още нещо. Хопаланка. Гаранционна карта, разбира се. Той гаранционна картичка, естествено, няма как да знае. Така, нека този нож го оставим на страни, за да не се наръгаме случайно във видео с него. На пръв допир, пръв поглед, допир. Слушалките са наистина много окей. Чакайте малко да... Ма то всъщност май... Няма нужда да ги вадим цялата история от кутията. Това е за микрофона, разбира се. Типичните кабели за микрофона и така нататък. Сами може да ги видите. Ето ги. Самите жакове, разбира се. Абсолютно нормалните нещица. Много ме радва. Така. Оставям кутията настрани и се запътвам към самите слушалки. На допир качество. Наистина излучват качество на допир. Разбира се, имаме за ушите регулируемо. Така, имаме страхотна кожена диадема отгоре и разбира се тук против запотяване самата мрежеста, мекото. Мрежестото меко на самите слушалки, разбира се, много добре са запознати за какво става на въпрос с тези мрежести неща вече в новите по-модерните и по-скъпите слушалки, разбира се. Наушниците изключително меки, изключително качествени и отново тук забелязвам някаква мрежеста структура. Леле, какви думи използвам, това не е нормално. Айде, фокусирай. Отново забелязвам тук някаква мрежеста структура, която, поне по мое мнение, отново служи за против запотяване, дори още съм си ги сложил на ушите. Микрофон естествено се вади по този начин, абсолютно гъвкав микрофон. Много добре знаете как се случват нещата с тези микрофони. Няколко неща можем да кажем на самите слушалки. Слушалките са изключително качествени. Абсолютно метална рамка, огражда се цялата дължина на слушалките, ако може така да се нарече. Разбира се, регулируемите наушници, които се регулират по вашата глава, са много яки. Това вече почти всички слушалки го имат, разбира се, не е нещо вау и иновативно, но то е обградено с рамка и тя е алуминиева. Погледнете за какво става на въпрос.
алуминиеви са и рамките на самата, на самите наушници. Отвътре не съм сигурен дали е, но предполагам е. Отгоре марката Razer, разбира се, направена изключително качествена, изключително качествена кожа. Слушалките на Допир са изключително премиум. Винаги съм се радвал, абсолютно винаги съм се радвал на такъв тип слушалки. Слушалки, които са изчистени, но в същото време са уникално яки и уникално адекватни за гейминг, разбира се. Между другото, възглавниците са с охлаждащ гел, което така гел възглавнички, разбира се, аз и без да го прочитам реално преди това, осъзнах, че са с охлаждащ гел, защото са като, така да се каже, мрежести. Може и сами да видите за кой път вече го показвам. Има си мрежичка, както виждате, ето има самата мрежичка. Ще ви отнема няколко секунди, за да ви кажа и да ви покажа как и какво случва с самия микрофон. За мен, разбира се, не би го нарекал най-впечатляващото нещо в самите слушалки, но в крайна сметка, пак казвам, винаги съм го казвал, това е микрофон. Микрофонът на слушалките, всеки един човек очаква, когато си закупи едни слушалки за 150 лева, примерно, микрофона, брат, да е като на студиен, да е за 1500 лева студиен микрофон. Микрофона е окей, би го нарекал окей. Аз никога, абсолютно никога не претендирам за микрофон на слушалките. Слушалките са изключително шумоизолиращи. Чувам се много заглъхнал. Може да видите как стоят на самата ми глава, на мен как ми стоят. Аз много обичам такъв тип слушалки, които са, може да се каже, малко по така плътни към вашата глава. Не са някакви такива бам, широки да стърчат 8 метра от вас. Разбира се, кабелчето е плътно, добре пасва, наушниците са много удобни наистина, пяната, която ви огражда главата, е окей. Разбира се, отгоре диадемата не дразни абсолютно по никакъв начин. Тук нещо припуква в момента, никой не знае какво е. Но определено слушалките за мен са много, много, много окей. Може да купите с промокод Перси, разбира се. Надявам се това ревю да ви е харесало, като за финал на видеото би ги оценил с 10. Защото аз съм ценител на премиум нещата, на добре опакованите неща. Харесвам нещата да са изпипани, харесвам нещата да са окей и да са издържани. Определено слушалките много, изключително много изолират. Буквално гласа ми е коренно различен, все едно си бях запушил ушите, като си ги бях сложил. Много яки, много елегантни. Аз бях Перси и ще се видим в следващото видео в канала на DeskTop.bg. Надявам се слушалките да са ви харесали. Надявам се, ако си ги закупувате, да си закупите с промокод Перси.